В това видео ще покажем малко повече как се борави с височините, защото това е изключително важно, когато правим някаква тръбна инсталация или изобщо когато поставяме някои уреди съответно на разстояние, което е над земята, не е стъпило буквално на земята някой уред, или съответно когато трябва да пускаме тръби, които минават от тавана или трябва да заобиколят някои предмети. За това набързо как се прави това. Избираме съответната инсталация, която искаме да правим, в случая конвектори, и точно до избора за инсталации има едно бутонче, на което пише текуща височина. Натиска се текуща височина и програмата в момента ми казва: текущата кота в момента, на която аз работя на второ ниво, забележете, е 2,50. Съответно, ако искам да я променя, да работя на 2 метра или на 1 метър от земята, само тук си променям. В случая ще го направим, за да има някаква разлика, ще го направим 2,70. Работим на 2,70. Ако забелязвате, ето тук, където е мишката, имате координати и накрая има една запитайка, която в момента е 2.70, което означава, че ние в момента работим на височина 2,70. Даваме захранваща тръба. И нека да кажем, че този път ще почваме някъде отвънка. Примерно ще ни идва тази тръба, чисто за демото в клипа. Натискаме левия бутон на мишката и казваме, че ето от тук ще влиза в нашето помещение. Сега тук виждаме, че имаме една колона. И за да видим дали случайно няма да имаме сблъсък с колоната, нека да превключим на 3D изглед. И да видим какво се случва тук. Харесваме си подходящ за нас изглед и виждаме, че всъщност действително нашата тръба ще се блъсне в тази колона. Как се заобикаля колоната? Натискаме отново тръба. Съответно, пуснал съм си снаповете. Маркирам там, откъдето искам да започне тръбата, да започне да заобикалям. Много е важно тук да изключим функцията Ortho. Изключваме Ortho и сега натискам бутона Shift. В момента, в който натискам бутона Shift, вече аз в момента чертая тръбата оста Z. Натискам левия бутон. Сега отново се включвам ортото. Натискам. В момента чертая по Хикс. Отново изключвам ортото. Натискам Shift и отново съм по Z. Така се получава това заобикаляне. Айде сега ще я свалим пак долу. И натискаме Enter. Ето виждаме, нека да го завъртим малко в 3D. Ето виждаме как в момента заобикаляме съответната колона. Сега другият трик, който също така може да се ползва, е, виждаме си тук сега тръбното трасе, как заобикаля колоната. Връщаме в 2D режим и му казваме: искам да работя на кота 0. Отивам, чертая си отново една тръба. Да речем ето от тук, нарочно ще я направя така. И идвам някъде ето тук, да речем. Гледайте, даже ще го дадем ето така тук. Когато отидем отново в 3D, ще видим, че има разлика в височините на двете тръби. Тогава стига само трябва ортото тук да ни е включено. Даваме отново една тръба. Даваме тази точка съответно към тази точка. Това са на различни зетове, както виждате. В момента, в който ги свържем, виждаме, че програмата автоматично си свързва тръбата под 90 градуса и няма нужда ние да се нагласяме допълнително и да си я напасваме.